Добре дошли, мои мали падмани, и добре дошли в въпроси и отговори за дълги епизод 49, в който ще отговоря на вашите въпроси, които са в коментарите от последният епизод. И нека да видим... Няма особено много коментари този път, но ще отговоря. DiamondBG, Dota 2 или World of Warcraft? Нито една от двете. И сега ще кажа защо. Защото и двете са много тъпи. О, бога са правото, фак е. Та да, Dota 2 или World of Warcraft, нито една от двете. Тодор Драмов. Играл ли си някога League of Legends? Да, 3 дни омръзна ми, стига ми толкова за целия живот. Bad Player BG. Той ги предложи някой фентази приключенски филм, който не е Хоббит или Властелина на пръстените. Примерно... Карибски пирати и всеки такива подобни филми. Какво друго? Имаше едни там, какво беше, някакви... Боже. Не мога да се сетя в момента за имена и тотално ми изскочиха, но има много. Мисля, че това са единствените такива. Там има са някакви Пърси Джаксън и някакви други простоти, Нарния и така нататък. И бачите по примери да, ама нищо. В момента не мога да сетя, но съм гледал много такива, иначе има много филми, фентези филми. Пламен 356. Когато умре котката, ако си купиш нова, би ли е кръстил същото име? Не! Вече съм измислил ново име, ако ще имам нова котка. Ицко Финчи. Какво мислиш за играта Euro Truck Simulator 2 и коя беше първата игра, която си играл на компютъра си? Euro Truck Simulator 2 е една от най-тъпите игри, които някога съм виждал. Значи, окей, симулатор да играеш не е зле. Обаче да играеш симулатор, в който караш тир. Много лошо. Много лошо. Първата игра, която съм играл на компютъра ми, май беше Doom. Доколкото си спомням, май беше, да, Doom. Тото пиче, кой ти е любимият актьор в How I Met Your Mother? Нил Патрик Харис. Да, знам, че е гей, но все пак играе много добре ролята си. Иво Ковърс. Ако няма Кока-Кола, кое би избрал? Пепси или Дерви? Спрайт, Фанта, Севен Ъп, Доктор Пепър, Дерби, Пепси. Нагато Узумаки ме пита, можеш ли да правиш турк? Какво е турк? Михаил... А, не. Стоян Геймър 123. Доги, ти си готин на сега на въпроса. Може ли да направиш поредица на Star Wars Republic Commando? Ми, да да знам. Я може, я не може. Ако съм в настроение, може и да направя. Рейман Оригионс ме пита. Доги, какво мислиш за масоните и илюминатите? Нищо особено, не се интересувам от глупости. Orange Donut Plays Pokemon Battles. Доколко годишен мислиш да правиш проекти на игри? Мисля да ги правя докато съм на 80. Що пък не? Minecraft for Fly. Доги, какво стана с проектите с Sparkle? Ще ти припомня. Бяхте на един остров, след това открихте кораб с много дънджани. Е, бали му майката, какво стана с този Adventure Map? Това е... Поредицата ми с Парко са много интересни. Снимаме 5 епизода и заебаваме поредицата. Всички за тъга. Mega Gamers BG. Познаваш ли Борил Коралски? What the fuck? Кой това? Did Cook. Доги, предполагам, че вече си отговарял на този въпрос, но какви са параметрите на компютъра ти? Ами, мисля, че е около 20 см на около 50 на около 60. Теглото е... Не да знам, теглото е... около... Не да знам. 5 кг някъде? Там някъде. RK Killer. Ето ги и поредните ми въпроси. Въпроси. Трябва да го чета както е написано. Поредните ми въпроси. Ти си пекан. Едно. До кога мислиш да правиш клипове? Докато не ми омръзне. Две. Малко по...
различен въпрос. Според теб, ако изобщо дойде краят на света, как си го представяш? Ми една много голяма, шумна, изгаряща експлозия и всички умираме и това е края. Choice Games BG. Но, какво стана с Pokemon Fire Red? Защо не снимаш нея? Не знам. Просто не съм домани Pokemon в момента. Харесва ли ти София като град за живеене? Ми зависи, ако искаш да имаш достъп до два ли на всичко и да живееш в град, в който няма чист въздух и постоянно имаш шум на автомобили. Щопане. The Upjack. Какво закусваш? Каквото намеря? Нали? Bear Grylls style. Oyun Kitabi. Могат ли парите от AdSense да се взимат в PayPal? Първо, AdSense е най-голямата грешка, която мога да направиш, моето момче. Защото ако решиш да го махнеш, трябва да чакаш 3-4 седмици, за да се махне. И второ, AdSense ти дават някакви стотинки на седмица. На седмица. Под стотинки имам предвид няколко стотинки. Ма буквално. И просто... Валентин Желясков, за последно въпрос за този епизод, ме пита... Какво мислиш за отказването на Venom Dawn 9.6.1? Честно ти кажа, нищо не мисля, защото не го гледам и не ми пука особено кой спира да снима, кой продължава да снима, кой започва да снима. Не ме касае особено много, защото той не е от хората, които гледам. Та-да, мои мали палони. Надявам се да съм отговорил на вашите въпроси. Ако не съм отговорил на вашите въпроси, има едно много лесно решение и то е да зададете вашите въпроси. Да... И да се надяват да не са прекалено дебилни и де факто да са да са съставени като въпроси също така. И да, бързо ви изгледането и нека си отобед вас на следващия клип.